Как рекламата в Google може да докара пари на вашия бизнес? Здравейте, аз съм Вяра и днес ще ви разкажа накратко как работи Google рекламата и защо тя е чудесна за един определен тип бизнеси в интернет пространството, но не за всеки. Ако имате някакви въпроси, оставете ги в коментар и ще се радвам да отговоря на тях. Стартираме. Първо, какво е Google рекламата? За разлика от Facebook рекламата, която се показва във Facebook, когато ние отговаряме на определена характеристика, да кажем, отговаряме на профила на клиент, който е възможно да пазарува така определен тип продукти, да има интерес към тях. Google рекламата е такава, която предимно се показва тогава, когато ние правим търсене. Това конкретно е Google Search рекламата, т.е. реклама, която, когато влезем в търсачката, напишем нови спортни обувки или напишем Nike Air Force цена, ни излиза на нас на първа страница в Google като топ резултати в горната част на търсачката и страницата с резултатите. Това не е SEO. SEO няма за цел да избута платените резултати. Това си е Google реклама. Как работи тя и за кой бизнес е най-подходяща? Google рекламата е най-подходяща за бизнесите, които предоставят продукти и услуги с търсене. Ако вие предоставяте нещо супер нишово и традиционно, което няма много високи търсения, хората още не знаят за него като нещо, което определено имат нужда, то тогава е много вероятно да ви бъде много по-трудно да правите пари от Google реклама. Но ако продавате нещо с Google реклама, което е в стил продукти и услуги с високо търсене, онлайн магазини, ремонтни услуги, играчки, детски, да знам, каквото и да е било друго, което хората обикновено имат интерес от него, то тогава е хубаво да пускате Google Ads реклама. Тоест, пускате на определени ключови думи, на определени търсения, на които се показвате. Хубавото при Google рекламата е, че тя работи на принципа на bidding, т.е. наддаване и цена на клик, CPC. Тоест, вие плащате само ако някой кликне на рекламата и посети вашият уебсайт. Не плащате просто ето така, дори без някой да е търсил, да кажем 500 лева на месец ви е бюджета и те излизат веднага от вашият джоб в момента, в който пуснете рекламата. Не. Ако тя този месец е изразходвала 300 лева вместо 500, защото само еди колко си души са кликнали на нея, то тогава всъщност вие ще платите само тази сума, т.е. само за реализирани кликове и трафик към нея. Както сами се досещате, този тип реклама е много по-подходящ от някои по-традиционни методи за рекламиране, при които всеки вижда рекламата, защото вие имате по-големи шансове хората, щом търсят даденото нещо, то вероятно и да го купят от вас. Колкото по-добре се управлява вашият рекламен профил в Google, толкова по-добре ще се представя той, т.е. по-големи са шансовете ви за реализирана продажба благодарение на Google Ads. От какво зависи това? Факторите наистина са много, но си представете, че зависи хем колко бюджет имате, хем колко добър е сайта, колко добре се управляват вашите реклами, дали разбирате от Google Ads, дали имате маркетингова експертиза в екипа. Така че някой път са нужни допълнителни усилия, информиране по темата или въобще маркетинг екип, който да го управлява, тъй като трябва да разбирате търсачката как работи, алгоритъма как действа и да избирате правилните ключови думи и да оптимизирате. Т.е. през цялото време да променяте рекламите така, че с минимално бюджет да докарвате максимално резултати. Мечтата на всеки бизнес. Нереалистично очакване е, че пускайки Google реклама, вие още на първият-втория месец от рекламата ще започнете да правите 1000 левове от нищото. Изисква се време, алгоритъма да ви научи, хората да започнат да виждат вашият сайт, да изберат точно на вашата реклама да кликнат. В връзка с това, ако вашият сайт не изглежда добре, остарял е и е неубедителен, има много голям шанс съответно това да доведе до високи харчове за реклама и никакви конверсии, т.е. никакви продажби, поръчки, нови клиенти. Така че затова цялостният маркетинг е най-доброто решение. Пожелавам ви успехи. Отново казвам, ако имате въпроси, оставете ги в коментар и ще се радваме да ви съдействаме.